Здравейте, потребители на YouTube, аз съм RSBG. Днес играем Roblox в Stop It Slender и днес ще играем рунд с Citizen. Да, ще бъда Citizen и ще идвам да имаме късмет и да ме избере и Slender. Така, сега се избира рунда. Извинете, ако някъде спирам на пауза, просто програмата ми се е скапала. Може да си купите рун за Slender, който излиза тук. И ето, аз съм Citizen. Така. Да видим кой мап ще сме. Днеска един поне с мен, защото не знам, не съм го виждал. Добре, мисля, че този мап е нов. Или не си го спомням, или не съм го играл. О, не. О. Добре. Ето страница. И хора, ще спра на пауза за малко. И да, хора, върнах се, слава богу, че Слендъра не е дошъл. Майче няма да може да сме с Слендър, защото е късно и аз трябва да ставам. Трите генератори са... О, не! Трите генератори са активирани, Слендъра ме следи и също се появи пред мен. О, не. Трябва да съберем всичките страници. И 4 Citizen останаха. Три. Тук има някакъв човек, да го последвам, защото сам е малко страшничко. Да, видяхте го. Добре, 6 от 8 страници събрах. Слендър е зад нас. Поне аз чувам звуците, не знам дали вие ги чувате. И да, изгубихме човека. 7 страници, само още една ни трябва. Да, ето. Да, успяхме. Победихме. И аз взех последната страница. Това дава повече точки. Ето тук видяхте player points получих. Ето, вез 14 collect the final page. И да, хора, това беше всичко. Очаквайте следващия епизод да съм Слендър. Съжалявам, че не може да го снимам в един клип, но знаете, родители и така. И довиждане.